А не беше. Както казва Светло, последните 20 години нямам нищо да беше в ръка. Последните 20 Той е във вод канал проект. Съседния. Съседния, ама виждах и съседния. Да, брат ми тогава се въртеше, да. Да, и там бях до 7 път. Добре ли си? Той направи една много бяла чаква. Аз имам цяло епоха на Соник. Същия ти даже бях Когато съм ти такова длъжник, една много хубава мадама ме пусна тогава без да изпуска. Какво ще го разказва това? Пущам, аз я забравих. Пак е добре. Колкото да пишеш, я забравих и се учи. Не е твоя мадама. Казва, пейка ли кога ще ви скине там? Ликът ти е. Аз за следи го, разбира се. Горе са хати. Чакай, че ви снимам масата първо. Къде избяга? Снимах ли масата по повишина? Тази вечер сме се събрали тук
шуменците, за да покажем какво представлява България без Шумен. Главният шуменец не чува отблизо. С Ончо. Великият Ончо. Ние до сега чакахме вас, господине, за да открием. Не можеха ми да... Тебе да виждам винаги двоен. На здраве на всички! Колко минути, докато се починете, подготвя се програмата, след което ще има импровизирано шуменско шоу. Господин, да ви представя, искам да ви питам, възможно ли е да признаем човек от Шумен, ако майка му и баща му са го правили в шуменски хотел? Да или не? Той иска да се представи тук с няколко песни и ако го приемем, полушуменец. Правете сериозно внимание на господин Колев, после да не ми се оплаква. Стъпки ли правим? Говорите на сърцето. Аз бих малко изчезнал и след това ще благодаря. Примам за малко да знаем. Нищо трябва да сега. Ракиев трябва да ми се две салати и две ракии. Може ли две магични салати и две ракии? Няма нужда. Юни, човекът, който направи чудо специално за това наше събиране, за цялата си работа в братски Истанбул и е пристигнал от Турция специално за тук и има първи думата. Той не знае, че Не иска да го държи и това. Бърза си да го държиш. Прибыла в Одессу банда из Амура, банда были курки и шулера. Банда занималась черными делами, банда действительно Купчака. Банда занималась черными делами, банда действительно Купчака. Их мурка, ты мой муреночек, мурка, ты мой котеночек. Придержала мама, маленький мурка, и твоя песня. Здравствуй, дорогая, здравствуй, моя мурка, не прощай. Ты нашукалила, но в тумане глаза плыли пьяные. Всеки познава. Дома се синолира. Maestro, música. Buonasera, Sirina, buonasera. It is time to say goodnight to Napoli. No guitar for it,